Здравейте, приятели! Вирам се в село Молодова, където ще ви направя свидетели на едно красиво място, един малък параклис, носещ името на светите безсребърници Кузма и Дамян. Тук всъщност в северната му страна има малко аязмо, което се счита за лековито и на времето е събирало и поклонници от целия район на село Молодова. Ето какво представлява параклиса. Намира се близо до дерето, което условно разделя Молдова на южна и северна част. Ще се опитам да вляза, тъй като последно съм бил тук преди 7-8 години, когато подготвях материалите за книгата ми «Земя благословена» и указател на параклисите в община Асеновград. Не са много поддържани тези места, но това има своето логично обяснение. Ето икона на светите братя, които всъщност, не знам дали знаете, един много интересен факт е, че православната църква почита тяхната памет на 1 юли и на 1 ноември. Тоест те са две различни двойки свети, така да го кажа. Като те са покровители на лекарите и не случайно са наричани още свети врачи. А свети безсребърници всъщност са това, че те са лекували хората безплатно, без пари, за тяхно, как да кажа, душевно, духовно удовлетворение. И така, ето е чешмичката, която всъщност оттича водите от аязмото, входа за което е там в зелената врата. И това, както ви казах, е малкият параклис Свети Кузма и Дамян в село Молдова. В село Молдова има един храм, един новостроящ си голям храм и още 7 параклиса, които са в селото или разпръснати около него. Поздрави от село Молдова! И в описанието може да видите информация за това как може да си поръчате моите книги, които са информация за всички параклиси и храмове манастири на територията на община Асеновград. Поздрави от мен!